Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, че ни събираш и тази вечер на молитвено събрание, дошли сме пред Теб, да се срещнем с Теб, да си кажем нашите болки, нашите нужди, да изкажем нашите благодарения за това, че се грижи за нас, че ни пазиш, че ни помагаш, че ни изцаряваш, че ни изобличаваш. Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, благодариме Ти, молиме Ти, Исусе, благослови това събрание, молиме Те за всеки един, който ще прекрачи прага на този молитвен дом, да бъде докоснат от Божия Дух, който има нужда от утешение, да си отиде утешен, който има нужда от изобличение, да си отиде поправен, който има нужда от изцарение, да си излезе изцарен. И ако има такъв, който има нужда от спасение и за първ път идва между нас, да излезе от тук освободен от греха и спасен. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, молиме Те Ти да ръководиш това събрание. Ти да ни даваш благодат, защото без Твоята благодат нищо не можем да сториме. Помогни ни, Господи, да почитаме, уважаваме всички Твои люди, защото Ти си страдал, Ти си умрял, Ти си бил унижаван. Всеки, който изповядва името Ти, се надява на Тебе. Помилвай ни и благослови ни и помогни ни да се обичаме като брати и сестри. Амин. И да не първенствуваме, но да се смиряваме и да бъдем послушни на Твоето Слово, което сега ние ще четеме. Молиме Те, отвори духовните ни уши да чуваме и духовните ни очи да виждаме Твоите дела навсякъде тук и по целия свят. Благодариме Ти, бъди с нас, Души Святи, и ръководи това събрание. Поклон на святото Ти име. Амин. Може да седете.
полагне и ной за план лагнето и всеки от нас взима по едно парче, един взима нос и една и вика какво беше това. Той е сън, ужас ме го вземаше. Ами това означава, че делихме лагнето на парчето. Ние сме, вие сте, ние сме още по-добри, вие сте още по-добри. Аз пък имах един много хубав сън. Умирам се там, където нали, когато има Господ на вечера, сядам там до масата, отстрани. И почва нали, службата на Господната вечера и там блесва една светлина. И на пола застава Господ Исус Христос, но страшна красота не може да се намерите. Той може да обича с златна корона на главата и целия свет. И това беше само в един миг това стояние. Какво означава този сън? Това означава, че много хора от нашето събрание читат, че тая Господна вечера не е правилна. Нали? Така читат. Защото нали, при нас е това сейкляп, ние говорим един път имах сън, че когато брат Ковичев се моли за чашата отгоре, слиза една струйка кръв върху чашата. И ние говорим, че това е истинската кръв Христов. И че това е истинското тело Христов. И така трябва да ги приемем. Сега това, че отделни и други църкви, ни казват, не това са символи, това не знам какво. Всеки за себе си. И много от нашите, аз знам, али наши хора, не взимат пирати. И взимат въпроснавата църква. Там, защото там е по-правилно. Нека взимат където искат. Но това показва, че на всеко място, където се отклонва Господна трапеза, Исус е там. Ние не го виждаме. Но Той е там. Той е там. Искам да благодаря на Бога и на вас, на всички, които са се молили за мене, защото в събота изведнъж дигнах към една-двесна и се обадих да ни направя тихо. Но пулса започна да ми пада пулса нали, на 50, на 48, 44, 43. И аз се обърна на моята лична лекарка и тя каза, абе разнален ти апарат. Ама викам, аз се умера и на ръката, нали? Толкова лесно да си премереш коса на една четвърт час, умножаваш по 4 и виждам, толкова е. И благодаря ви за молитвата, нали? И така. Възстанових се, лека-полека се възстанови. Пулса сега е нормален. Но нещо е дадено там, нали, за Панчо, не за пулса, за сърдечния ритъм, че е нормален. Сърдечния ритъм. И може би е бил много бавен, нали? Но слава Богу, поправи се ритъм, без... И се оказа, аз подразбрах, нали, че взимам, когато имам висок кръв, взимам кордарон. Кордарон? Кордарон за сърцето. И си написах в интернет кордарон и казва, сваля пулса много бързо. Нали, това би го е писало доктор. И затова много пазелина, до предпочитане, така. Да благодаря на Бога и на вас, които сте се молили там на поле на Ливада. И други се помолиха и дойдеха брат Григоро и Тимирушка. И когато той ме е само ме помаза, не сме се... Нали, помолихме се, малко аз се молих. Той ме помаза и
започна да се вдига пулса на 48, 52 и така нататък. И сега е около 60. Така че първото се нормализира и пулса, благодаря ви, благодаря на Бога. Но тогава сестра тогава ме е сънула, че съм пиян. И аз така бех като пиян, не можех да спада ръвновес. Тоя... При високо кръв. Да, не е толкова страшно, защото пише там, че може да стигне. Да издържиш до 35 пулса и си заминаваш. И сърцето спира и... Но там. Но благодаря на Бога, благодаря ви, че всичко се поправи и на всички, които са се моли. Ами следващата 572. Твой кръв, Исусе, е моя радост, защото винаг и аз съм Твой. Твой кръв, Исусе, е моя радост, защото винаг и аз съм Твой. Аз съм самичък и непочетен, но имам право да бъда Твой. Твой кръст, Исусе, е моя радост, защото винаг и аз съм Твой. Вярвай в Словото Божие. Аз мислях да я предложа, като знам, че е любимата на брат Христос, обаче и да мая да я чакам. Не се ли ви бъдам скоро? Следващо. Вярвай в Словото Божие. Луната, планините,
tako iščezna prekide. Slonce to izvezdite, luna ta planinide, Bog zna se vsja. Цека, една група мъже,
И покрай мина, покрай нас минава един началник на това беше Кулев. Един сланчев човек, усмихнат, весел, за всеки човек. Петре, какво правиш? Абе, намира начин добра дума да кажа на всеки човек. Добър човек! И като си замина, и аз казвам, е, да бехме всички като Кулев. Колко по-добър щеше да ни бъде живота. И те като почнаха да го псуват, а той е най-добрият човек на завода. Кулев не е най-добрият човек. Вие разбирате ли, особено пред неверващи хора, вижте какво става. Лукавия веднага действа и какво направих аз, станах причина този добър човек да го безчестят и друг път. Да безчестят и майка. Да пееме тая песен и да знаеме, че покойниците знаят. Как знаят? Не знам. Те са се загубили. Те са в църквата, те са се загубили само телата. Те всичко знаят. Една сестра в младост, Ани, майки почина и наскоро след майки и баща е почина. Баща е паднал от 8-я етаж, отиде там да прави нещо, антена нещо и оттам като се пълзнал през зимата и загиря и това. И тя също се бъде, знаят ли, Господи, знаят ли какво става тук с нас? Знаят. И това вече много да, също. И тя сърва съм, че се намира пред един екран и там майка е натиска един бутон и вижда земното кълбо, натиска друг бутон, вижда Европа, натиска трети България, четвърти София, пети младост, шести блок еди кой си написва, апартамент номер еди кой си на екрана целия апартамент, какво правят, нали, тя, мъжа и децата и така нататък. Така и се дава да разбере, че се знае. Това не е точно така, като нали, на компютър, но знаят. Знаят. И затова тук е грешка директно да ни извиняват протестантите, но никакъв спомен за покойниците, нищо не искат да знаят за тях. Когато почина на брат Димитър, съпругата му, аз сърнувах съм, че тя е булка и аз отивам на сватба. И ме посреща майка и казва, как не можа, вика, пред целия си живот да дойде един път пред живота си да дойде да ме почете. Разбирате ли кой? Тя е булка, тя е при Бога, тя е спасена. Но това е грешка. А кровата занесеш едно цветенче, да го посетеш, няма нищо страшно. Протестантът е ги страх, сакън там да не отиде, да занесе едно цветчено. Покорници. Така че, да ги почитам. Не да им се хванаме като на богове, но да почитаме, те са живи. Исус казва, че са живи. Телата, дето каза Патрико, са земята, но душите са живи. Кажи, стара. Аз много си извинявам, вашето какво значи сега съсетих. Искам да ви попитам, когато вземам Господня вечер, мога ли да ходя на гроба на сина? И ако ще ви правя на грешно ли? Ама какво ще правиш на гроба? Да занесеш едно цвече. Да, да. Може ли се? Ама грешно ли е? Това искам да питам и да гледам. В един и същи ден да взема и причастие и да отиде на гроб. Може. Какво пречи? Да, не се притеснявам. Нема, не се плаши, защото аз знам. Случва се, че ние отложваме на задушните. Да. И хората не смеят да вземат, защото са години на гроб. И са се осквернили. Какво сте се осквернили? Да. Че сте се помолили там, нали? То не се погребва тогава. Той не се погребва, не си пипнала. Да, ако отидеш и пипнеш в обрение, тогава не дей да дей. Но когато си отишла до гробищата на задушница и си занела един букет цветя, когато занесеш, аз се молих, когато почина на сестра и мъжа,
Они... Занесах там некакъв букет и казвам, Господи, има ли нещо? Това, което той обичай, това, тая традиция, знае ли покойника, че му носят цветя, близки, родини и така нататък. И изведнъж бех в стаята на село, цялата стая се изпълни с благоухание. Има ли значение? Има. Ами има, разбира. Има. Когато място ще дете, ме спомнята и добре, как с непокорство наскърби, а с майчино сърце. Сега е на небе, приятел.
Започна да преваря. И като приближиха до него 12-те, рекоха му, разпусни народа, за да отидат в околните села и коливи, да нощуват и да намерят храна, понеже тук сме на пусто място. Но той рече, дайте вие да ядат, те рекоха. Ние нямаме повече от 5 хляба и 2 риби. Освен ако отидем да купим храна за всички тия човеци, защото те бяха около 5000 души, но той рече на учениците си, турете ги да насядат, нареди си по 50, и стуриха тъй и ги туриха всички да насядат. И той, като взе 5 хляба и 2 риби и погледна към небето, благослови ги, а разчупи и даде на ученици да сложат на народа. И ядоха и се наситиха всички, и дигнаха останалите им къша и 12 коша. По едно време, когато Исус се молеше на самия учениците бяха с него, той ги попита за кого ми мисли народът, а те отговориха и рекоха. Едни за Йоан Кръстител, други за Илия, други пък мислят, че един от старовременните пророци е възкръснал. Той ги попита, а вие за кого ме мислите? Петър отговори и рече, за Христа Божий. Но той строго им заповяда никому да не говорят за това, като каза, че син човечески трябва много да пострада, да бъде отвърлен от старейте, първосвещениците и книжниците, за да бъде убит и на третия ден да възкръсне. А към всички казваш, ако някой иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, нека носи кръста си всеки ден и ме следва, защото който иска да спаси душата си, той ще я погуби. А който погуби душата си заради мен, той ще я спаси, защото каква полза за човека, ако придобие целия свят, а себе си изгуби или повреди? Защото който се срами от мене и от думите ми, от него ще се срами син човечески, кога дойде в славата си и на Отца, и на светите ангели. Амин. Амин. Славата своя. Слава и във славата своя, и на Отца, и на светите ангели. Значи, славата е на и Негова, и на Отца, и на светите ангели. Знаете, нахранването на тези 5000 души. Спомняте си, че когато беше изкушаван в пустинята и той огладня, Сатана му каза, ако си син Божий, направи тия камъни на хлябове. Сатана знаеше, че той може да направи камъните на хляба. Че той може да направи хляба, защото чрез него е направен хляба, чрез него сме направени ние, чрез него е направено житото, всичко е направено чрез него. Можеше, но знаете, че той не последва неговия съвет. Така и ние, някой път може, дявол да иска, ако си
християнин, ако си голем, направи еди какво си. Не се опитвайте да доказвате на хората, да доказвате нещо, нали, да им доказвате, че вие сте християни, че вие можете или имате една или друга дарба, защото ми свидетели на две момичета от 50-та църква, отиват на посещение в Пирогов и почва да се молят там на някакво болно момиче и двете почват да говорят на език. И идват лекарите, идват двама санитари, вързват ги и ги карат психиатри. Хората не могат да разберат. Такива демонстрации може да стигнат до там. Но ето, Бог направи от 5 хляба толкова, колкото да нахрани 5000 само мъже и останаха 12 коша. Какво казаха апостолите? Няма храна. А за всеки апостол остана по един кош. И ние сега, нали, младежи, сега са повярвали, това момче е там от Благоевград, други. Пром Петре, като чета ужас, ме опаща, като почнат да слагат печати, какво ще ядем, какво ще правим. Не бойте се, бе, братиците. Той е, дето, направи от 5 хляба и 2 риби и нахрани 5000 мъже, той ще ни нахрани, само че иска да останем верни. Да му бъдем верни, каквото и да се случи. Да му бъдем верни. И след като се нахраниха 12 коша, там всеки от апостолите, те бяха вземали 5 хляба. На 13 души, горе-долу към 400 грама на човек, тия 13 души са достатъчни 5 хляба, ако 1 килограм, нали, хляб. А сега няма хляб, казаха апостолите. А сега всеки взема по един кош. 12 коша за всеки апостол по един. За кого ме имат човеците? Един за Илия, друг за Иоанн Кръстител възкръснал, друг за старовременните пророци възкръснали. Днес е същото положение. Днес е същото положение. За кого го имат Исус Христос? Едни го имат за велик учител. Едни го имат за, нали, за духовен водач. Други казват пак, че изобщо не е съществувал. Едни казват, че от 12 години до 30 годишна възраст се е живял в Сирия и там се е научил да прави сирийски магии. Нали това са го правили тия Розен Кройцер и говорят. Други говорят пък, че е бил в Индия и оттам се е научил да прави чудеса като индийц. Други казват, че е бил, че не е съществувал и е легенда. Нали? Не е съществувал. Трети казват, на мене са ми казвали, може и да е имало такъв човек, но не е много сигурен. Нали? Вярвате ли, че Исус Христос е Син Божий? Може да е имало такъв човек, но не е много сигурен. Нали? Не е сигурен. И така и днеска това, той е предмет на противоречие, което Симеон каза, когато държеше детенцето Исус и го и каза на майката, че той ще бъде предмет на противоречие и продължава и днес. Той си продължава и днес. Но за нас кой е той? Това, което каза Петър. За нас той е Христос Божий. Той е Месията. Той е Спасител. Нашия Спасител. Затова не бива нито да се чудиме, нито да се колебаеме кой е Той. И когато ни попитат, аз според вас, кой е Исус Христос?
Исус Христос е Синът на живия Бог. Той е моят Спасител. Той е моят Спасител. Аз съм християнин. Наричам се християнин. Защото има хора, които се срамуват, нали, да се наречат християни и са си измисли други имена, по-модерни. Исус им забрани да говорят за това, че Той е Христос, че Той е Божия Син. Нали, за това дойде Той, за да се изяви като Божия Син. Обаче, ето, има нещо, което апостолите трябваше да направят, докато Той не пострада, не умря и не възкръсна, те не трябваше да говорят за Него, че това е Божия Син. Нещо, което за нас е малко странно, но някой път Господ изцерява някой болен и му казва: иди и разкажи на близките си, на целия град, какво ти направи Господ. А друг казва: иди и никому не казвай. Така че не може да има шаблон, нали? Ние, ако стане някакво изцерение или някакво чудо, ще гръмне целия свят. Обаче Той може да ни каже: не казвай на никого. Мълчи. Защото има някакви съображения. Това е Негово право. А след това се обърна към народа и каза: ако някой иска да върви след мене, ако някой иска, не е на сила да ги правиме християни, ако иска, нека се отрече от себе си. Нека носи кръста си всеки ден и ме следва. Какво значи това? Да носиме кръста си, да носиме тегобите си, да носиме проблемите си и да не мрънкаме и да не роптаеме. Да носим кръста, каквото и да ни струва това. Тогава ще сме истински християни. Тогава ще сме истински християни. Ама дали сме такива? Ама дали сме истински християни? Ами ако сме истински християни, трябва да изпълним това, което Христос казва за истинските Негови последователи. Какво те трябва да правят? Да благославят ония, които ги кълнат. Правиме ли? Когато чуваме, че никой ни кълне, ние благославяме. Да правиме добро на ония, които ни правят пакости. Да правиме добро на ония, които ни правят пакости. Да се молиме за ония, които са ни врагове и казват: ние виждаме, че те са ни врагове, преследват ни, гонат ни или нещо друго правят. Да се молиме. И аз съм ви казвал за един моите началници, нали, за другите началници, дето са ме гонили, не съм се молил, ама за тоя започнах да се моля за него, нали, той беше началник на цеха. И ние бехме трима души християни и на обед се събирахме и си говориме за Бога. И извадиме Евангелието, говориме си и това нещо явно, че те от партията са му наредили там да ни разбутат и ни разпръснаха по различни цехове. И срещу мене имаше, предложиха ме, аз съм ми казал в този случай, някакви пари, направили една ведомост директорите, такава рационализаторска младежка бригада. Бригадир Петър Иванов Велев. А отдолу директора на завода, административният директор, техническият директор и всички директори надолу в ведомостта, в моята бригада. И си написали, понеже са отпуснали от Министерството на машиностроенето 30 000 лева за рационализаторски бригади. И те написали това и на мене ми писали 50 лева, а на тек си писали по
1000 лева, по 2000, по 3000. И аз трябва да разпиша отгоре ведомостта, за да може да се оформи, нали? Отивам при, викаме там касиера и му казвам, каква е тази ведомост? Абе, вика, дават ли ти зима, гонат ли те беге? Викам, а не е така. Не мога да ги взема тия пари. Никаква бригада, никакъв бригадир не съм аз на директорите. Аз не съм бригадир на директорите, бе, стой не се казваш всеки този. И казах, няма да ги взема. Обаче началникът на цеха и той е вътре, нали? Той има там някаква сума. Ще вземеш парите, няма да ги взема. Не бой се, няма да умреш. А ако ги взема, ще умра духом. Добре да и ако умреш, идеш при твоя небесен отец. Викам, слава на Бога, че ще ида при моя небесен отец, да не отида при вашия отец. И така започнах да се моля за този човек. Господи, благослови го, помилвай го, отвори му очите. И напуснах завода, минава доста време и аз отивам при там вагона, живееше сестра Янка, отиваме на домашна група. Отивам там, влизам до вратата моя бивш начал. Какво правиш тук? Вика, първо повярва дъщерята, повярва и жената и аз се предавам. Разбирате ли защо трябва да се молим за враговете? Той, който ни притеснява, гони ни, руга ни, моли се за него. Господ може да го направи и го направи, мой брат. Вам Господ. Тогава сме негови. А когато почваме да се оправдаваме или се съдиме, или онзи ден Димчо ми разказа един пример за един руснак там, където всички го презирали, го подигравали. Само, че той бил като те руснаците се правят някои такива, не знам как се казват тия православните за... Уродливи някакви. Юродив, да. Юродив. Обаче го срещат някакви бандити. Той си се облекал там с едно сако и имал хубава шапка. Някой му е подарил шапката. И тия бандити викат, ей, дай ми шапката на мен. И той казал, така ли? Добре ме, братя, ето ви шапка. Той от сакото казал, ето ви сакото, защото моя спасител казва, ако някой ти вземе шапка, да дай му и сакото. Това е да не риза, там човека казва, дай му и сакото. А те му фърлили шапката и викат, глупак такъв, и си заминал. И пастера пита, брати и сестри, ако ти беше, или аз питам Панчо, идва и някой вика, той е, ей, дай ми чантата. Панчо ще му дадеш и чанта. Как ще дам чанта, бе? Аз се разкарвам. Разбирате ли? Кой е християнин? Кой ще изпълнява това, което казва Исус? Ако ти взимат сакото, дай му. И сега се съдат братя, сестри ми се обаждат, съдат се там някой муземан и е част от двора, не знам кой. Сестра му, ами викам, остави го бе, дай го на сестра ти, тоя метър там бе, не се карайте, не се съдам. Ама как ще ми взима, вика, от това, от местото? Ама дай го бе, не се притеснявай. Дай го, няма да ги занесем едно на свет и нивите и местата и всичко. Но това е да носиш кръста си, да изпълняваш Христовите заповеди. Нали, когато ти е тежко, когато те гонат, когато те притесняват. И не бива ние християните да ходим по съдилища, да се съдиме за имоти, за ниви и за такива работи. Аз си признаваме си, какви беха първите християни. С радост се оставаха да разграбят имоти. С радост се оставяха. Защото знаеха, че ще не слъзат нещо много по-голямо. Тук обърнете внимание на това. Защото който се срами от мене, и ние това сме го научили, но и знаеме, който се срами от мене. Обаче не знам дали сте обърнали внимание на следващите думи. От думите ми. Който се срами от думите ми.
Кои са думите му? Ето ги думите му. Ето ги думите. Една водеща преди 10 дена, не знам как се казва, ще бившия министър на отбраната Найденов и подарява една Библия. Вика, нали след интервюто заповядайте, да, не, това не ми трябва. Съдния ден Господ ще и го припомни и ще каже ти, защо се засрами от Словото. Заповядайте. Дали не сме се и ние срамували от Словото? Дали не сме се засрамили никакъв? От Словото. Който се засрами от Словото ми, който се засрами, не трябва да казвам имена, нали аз ви казах, не присъства тоя Емил Кослуков, но него го попитаха, вярвате ли в Исус Христос? Той каза, да, аз съм вярваш, аз съм православен атеист. Аз го чух по вас ушите. Господ съдния ден ще му каже, Миле, хората те попитаха, вярваш ли, какво отговори? Атеист. Какво значи атеист? Не вярваш. Против Бога. Безбожник, без Бог. Тео е Бог, а Тео е без Бог. Безбожник. Един ден пътувахме във влака и слушам съседното купе, тогава бях избили между купетата, нали имаше картини и такива огледала, те бяха избили всичко, изпокрали и нашето купе в едното, дето сама си чува какво говорят от други. И една презвитера на един свещеник, съпругата, сега не мога да сети името на свещеника, се разправя с едни там пътници и те й доказват на нея, вие сте заблудени, това е опиум за народите, това не знам какво, религията и така нататък. А тя ги слуша и накрая казва, безбожници, ще ви съди Господ. Те пък като скочи, какво? Ние не сме безбожници, а какви сте? Ние сме атеисти ви. Те хората били атеисти. Чували по-модерно название? Да, атеисти. Има такива названия атеисти, понеже брат Христо ми каза, нещо сподели сега с мене, защото говориме по този въпрос масово. По амвоните се говори. Ние не сме религиозни. Ние не сме религиозни. Знаете кой е против религията? Марк, Енгелс, Ленин и Сталин. Какво казва за религията? Религията е опиум за народите. Религията е опиум за народите. Значи те, които говорят, че не са религиозни, те са съгласни с Маркс, Енгел, Ленин и Сталин. Те са съгласни, те не са религиозни, защото религията е опиум за народи. Религията е връзка с Бога. Религията означава обратна връзка с Бога. Това значи религия. Е, има от сандокус религии, нали, такива, които мислят, че имат връзка с Бога, но имат връзка с лукавия. Сатанистите, нали? Обаче, да каже човек, аз не съм религиозен, а това, което разбират братята пастири е, че те не са традиционни, те не са по традиции. Нали? Те разбират, че религията е традиция. Религията не е традиция. Традицията си е традиция, религията си е религия. Религията си е религия, традицията е традиция. Точният превод от гръцки е това – обратна връзка с Бога. И какво означава тия, които казват? Ние не сме религиозни, това означава. Ние нямаме връзка с Бога. Това означава. Ние си имаме Божие Слово. Ние си имаме Библия. Не ни трябва връзка. А това какво значи?
има неща, които маса хора проповядват, нали, и казват, след като е написана Библията, нямаме нужда от дарби, нямаме нужда от връзка с Бога, нямаме нужда. Обаче аз чета в Свети Йоан Златоуст, тълкование на Евангелието от Матея. И там казва: Бог, всемогъщия Бог, иска човече да говори с теб, иска да има връзка с теб. Той искаше, той създаде Адам и Ева, за да говори с тях. Да си говори с тях, да им бъде приятел, те да му бъдат приятели. Той говори с Аврам и нарече Аврам, как се нарече Аврам, Божий приятел. И той стана негов приятел и говореше и общуваше с него. И това желание на Бога продължава и в Новия Завет. И той иска да общува с човека. И затова са дадени тия дарби на Святия Дух. И затова се дават видения, откровения и тия неща, които Божия Дух ги дава, за да има връзка човека с Бога. Но масово хората заявяват: не ме интересуват никакви дарби, никакви видения, никакви откровения, аз имам Слово Божие. И Йоан Златоуст казва: и понеже хората се развратиха и извършиха гнусни грехове, и понеже Бог не може да присъства там, където има грях, защото Той гори греха и ще ги изгори тия, които са грешници, и затова вика, даде на Моисей скрижалите и даде на нас евангелистите да ни напишат Евангелията, та да може чрез Евангелията ние да имаме връзка с Бог. А неговото желание на Бога е да има лична връзка с теб. Как се установява личната връзка с Бога? Как? Молитва. Молитва, говориш си с Бога. И колко се молиме? Брат Сецо покойния казваше на тия, които искат десятъци, нали? Искате от мене десятъци, а вие давате ли си десятъка? Какъв? Ами даваме. Молите ли се по 2 часа на денонощие? От времето давате ли си десятъка на Бога? 24 часа, 2 часа за Бога. Е, не ви казвам 2 часа, но спомнете си какво казва Исус на Петър. Петре, не можа ли 1 час да стоиш с мен на молитва? Поне 1 час. Поне 1 час. Ако човек почне да се моли усърдно и почне да слуша това, което Святия Дух му напомня, а то е много лесно, нали? Когато се на молитва, изведнъж идват в мислите си и си спомняш за Панчо, за Христос, за този, за они. Ти си спомняш Святия Дух, ти ги показва нещо и ти почва да се моли за тия хора. И ставаш ходатай. Имаме нужда от ходатай сега в България. Да се молиме един за друг. Да се молиме, за да може да устоиме, защото ще дойдат много тежки времена. Това, което сестра Крушка видя, той е черен кон, препуска. Какъв е той черен кон? Скръп, страдания. Божия гняв се разпалва. Иде Видов ден. Идва Видов ден. Човеците ще отговарят. И аз си мисля сега, като разсъждавах, какво става по магистралите, нали? На магистрала Тракия задръства, на Струма задръства, на друга магистрала задръства. Ако дойде тоя ден, когато Господ ще дойде скоро, какво ще стане с магистралите? Всички магистрали ще бъдат задръстени. Ще се изтрепат, ще се набият едни в други и няма да може да бегаме тук от София. Защо? Защото пътищата ще бъдат задръстени. Ще бъдат задръстени. А това са само предупреждения. Внимавайте, спазвайте правилата. Сега аз чувам, нали? Но съм, спазвай правилата за движение по пътища. Спазвай ги. Но някой брата вика, не мога. Еми. Количев каза, нали там някой
миналата събота. Не мога, той каза, не е верно. Не искаш. Точно. Не искаш. Не мога ли да спазвам? Кой ми пречи да спазвам, като видя знака, че е там 50 да намалят, да натиснат перачката и да пуснат гъста и той ще си дойде там на 50. Кой ми пречи? Никой не ми пречи. Никой не ми пречи. Ама не мога. Не е верно, че не мога. Не искаш. И така, брати и сестри, да внимаваме дали ние не се срамиме от син човечески, когато го хулят или бечестят, дали не се срамиме от Словото му, от Евангелието, и дали пък не се страхуваме и срамуваме да разнасяме евангелската вест. Вижте какво направи Господ с тия 5 хляба. Какво можем ние да направим? Да му занесем един хляб и с този хляб да нахрани 1000 души. Кой е този хляб? Един хляб да му занесем на Исус. Какво можем да му дадем ние? Можем да купим едно евангелие и да го дадем на някой сиромах. И това евангелие да бъде прочетено целият му дом и род. За всичко имаме пари. Мърмориме, гладни сме, пълно вие, нали, аз знам какво беше по време на войната. Имаше купонна система. Аз тогава растех, нали, бех ученик 8-ми, 9-ти клас там, 7-ми, 8-ми. Имах право на половин хляб и като отида да купа хляба, а той беше много вкусен, когато се пече хляба във фурната в квартала, целият квартал мирише на хляб на хубаво. И аз имах право на половин хляб. Баща ми имаше право на един хляб. Майка ми на половин. Сестра ми на половин. И когато отида да взема хляба, докато стигна до дома, защото той беше на фурната беше на 500 метра на същата улица, една фурна на цял квартал. Едната половинка вече съм я изял. Така беше. Купонна система. За всеко нещо купон. Едни обувки на цяла година. Едни обувки имаш право на цяла година. А сега затрупано е и магазини, и пазара, търгиите. Имаше един магазин на Раковска. Там се продаваше портокали и банани. Но беше показани, цените беха такива базнословни. 3 лева. Да. А имаше магазини отделни, където можеш да си купиш, но трябва да имаш валута. А кой имаше валута? И затова сега да сме благодарни, да не мъркаме, да не роптаеме, да си носиме кръста, защото ето виждаш пълно е. Сега карат от Бразилия круши, дини от Бразилия, от Аржентина, от не знам къде, от Южна Африка. Благодариме на Бога, но има нещо сега, което виждаме, че много хора искат да си върлят кръста и казват, много ми тежи, не мога, сега ще молим за едно младо момиче, зарезало баща си и майка си и напуснало, избегало. Искам това да ви кажа, че в един от съборите има решение на Вселенски събор, дъщеря, пише така, девица, която се ожени без бащино благословение да бъде анатем. Знаете ли кое? Без бащино благословение. Жениш се без баща ти да те благослови. Бягаш,
и се жениш. А сега е масово веле. И се чудат тие семейства зашто немаат благословени. Защо? Защото те вече са поучени и знаат повече от баща си и майка си и така се получава. За съжаление, около мене виждам и мои родини също така се женат и нема благословение. И ние мислиме, че това нищо не е, а то е много нещо. Защото мъжът е свещеника в семейството и когато мъжът благослови сина си, благослови дъщеря си, той е благословен. Той е благословен. Това е да носиш кръста си, да се покоряваш жената на мъжа, децата на родителите, работниците на началниците. А началниците да обичат работниците, да обичат народа. Тогава ще си носиме кръста. Какво да правят, казва, питаха военните Иоанн Кръстител, да не се клеветят. Изглежда, че при военните клеветите са много, защото те се борят там да, на пагони, нали, да станат по-големи началници и да се задоволяват с заплатите си. Не е само за войните. И за нас да се задоволяваме с пенсиите си. Малки пенсии, наистина. Обаче, когато човек е здрав, може и с по-малко. Ако питате Панчо, той ще ви каже колко малко пари може човек да дава за храна. Нали? Зеленчуци, ядки и така нататък. И няма проблем. Няма нужда от печени агнета, няма нужда. То всичко е скъпо, обаче ако се ползва по-малко. По-малко и пак няма проблем. И затова християните трябва да внимаваме да не роптаеме, защото роптанието означава да си хвърлиш кръста. Освен това, трябва да избираме, да не избираме лекото народа, какво казва там, на работата лекото и на баницата мекото. Един ден ме поканиха, бех в Адвентната църква и разговарях там с пастирите, извикаха ме в канцеларията и ме нападнаха там. Дали, те много добре знаят писанията, цитират цели глави и така нататък. И аз накрая им казвам, добре, ще стана адвентист, само че трябва ми отговорите на един въпрос. Казвай въпрос. Може ли един човек, болен от рак, и вие пастирите събирате от него, молите се и казвате, в името на адвентното, адвентното движение стани и ходи. Ще стане ли? Няма да стане. Викам, ако станеше, тогава ще стана член на, нали, на адвентната църква. Ама това се отнася за всички останали. И те вика, абе ти си интересен човек, заповедай, вика, другата събота пак да си говорим. И аз викам, добре, ще дойде. Обаче другата събота тръгвам и се намирам на Черковна, на ъгъла там на Черковна и Мадрид. И там, на ъгъла, реших, абе, какво ще хода се разправям аз с тия адвентисти? Я да отида на зъбчето там да си попееме, в събота имаше младежко, нали, събираме си и си пееме там, нали, и пак и се молим. И отидах на младежкото, пеяхме си, нали, отидах и прибрах ти се и през нощта се нома, че носа един кръст. И го сложих там на ъгъла, и го ритнах и той отиде на другия тротуар и си отидах на зъбчето. Разбирате ли да си носиш кръста? Там, където ти е по-тежко, там, където ще отидеш да говориш за Бога, а Господ искал там да ме употреби. Аз ще хода там да си пея, нали? Защото ни е по-приятно. Не казвам да нема младежки събрания, не казвам да не се... Но какво трябва да правим ние? Трябва да занесеме Словото. Трябва да го занесем на този народ.
Събрали сме се. Отиваме в един манастир, тук е кланица, и питаме дело Спиридон там, отец Спиридон, може ли да ти изпеме тук няколко песни? Може! И като почнахме да му пееме, не в красиви речни тия, той слуша. Имаше там сестра Павла, една молитва, две-три манакини имаше. Той ни слуша, слуша и вика, ей, много има да ядете бой вие. Защо? Защото тия песни трябва да ги пее целият народ. А вие сте се капсуловали, вика там, затворили сте се и си пеете тия песни, а народа пее разни глупави песни и прославят дявола, и прославят какво ли не, а тия песни трябва да ги занесете на народа. Ето го, ето какво трябва да направим с нашия кръст. Да отидем и да посетиме някои каните на рожден ден, каните на имен ден, добре ще дойда. Там се говори на този рожден ден. За партията, за правителство, за президента, за тоя, за оня, за тоя бил такъв, оня бил инакъв, за футбол, за всичко. И накрай ще дойде време, Бог ще го направи, да се спомене името на Бога, името на Христос, името на църква. Тогава може да кажете, може ли да ви изпея една песен? Може ли? Ако питате и те кажат може, те се връзват и трябва да ви слушат. А сега може ли да ви кажа няколко думи? Може. А ако почнете да говорите без да ги питате, те, абе, млако е, не искаме да слушат. Но те като кажат може, говори, тогава може да говори. И нашия народ, ние благодариме на Бога, че си ги пееме тия песни, че си се молим, че си имаме Слово Божие. Ама народа загива от липса на знание. Нашия народ загива от липса на знание. Искаш да ми кажеш, да? Искам да кажа, че в евангелските църкви не ги пееме тези песни от духовните химни, а съвременни текстове. Е, сега, сега е модерно. Сега е модерно. Преди малко слушах едно момиче. На тоя, на, как се казва, на Благовест Белек, там по предаване. И го питат. Питат едно младо момиче. И казват, какво значи да почиташ Бога? И то казва, значи да приеме, че ти си слуга, а той ти е господар. Това значи да почиташ Бога. И продължи, а не да се кълчиш пред него, вика, и да пееш разни такива сатанински песни. Браво на това дете! Ето Господ ще употреби такива деца, за да може да се... Слугите така ли се държат пред господарите си? Господари му, нали? Така ли се държат? И може ли да се препират? Защо? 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 Аз чувам маса християни ми, защо Бог така? Защо Бог? Ма не може да задаваш въпроси, бе, човече. Но той е Бог, каквото каже, това е. Духва и теб те няма. Той е Бог. Защото ние сме си го, така въобразили, нали, че Господ е само милост, само любов, само това се говори. Ама той е огън, който поярда. Той е огън, който поярда. Да допълна. И така в Втора Евангелска църква хвалението пее, ние сме публика. Не можем да пеем същите песни. И накрая публиката почва да ръкопляска. Те си е. А това е сестро, света влиза в църква. Той влезна вече. За съжаление и от същата телевизия се показват същите танци, пляскалици. Нали, кала сега много. Един хор имаше пък, онзи ден, вчера гледах, но много хубав хор, много красиви жени, женски хор, облечени с дълги рокли надолу. Обаче гърбовете им голи и тук половината им бил с гол. И това е християнски хор. Християнски хор, рамената до тук голи, а роклите до земята. Добре, какво е това? Света. Чрез тази телевизия света влиза и в домовете ни. И ние викаме, това са християнски песни. Не са християнски. Мелодията е сатанинска, думите може да са християнски.
но мелодията, запомнете, рок, музиката е музика на африканските магьосници. Оттам е дошло в Америка, от Америка дойде при нас. Това е музиката на рок музиката, на магьосници. Гледах един филм, един африканец го водят пастири в една църква и го питат, от Африка е дошъл човекът. Искаме да ни кажете тия какви са тия песни. И те почнаха да пеят. Пеяха и по едно време почнаха да падат по земята. Търкалят се по земята и той казва, момента пеят, вика, една мелодия, която се употребява от африканските магьосници. Същата мелодия в Африка употребяват магьосници. И същата мелодия в църквата. Сега, един ден отидна църква на Бачо Киро и там хората в кафенетата седат от, и викам, какво става, нема ли, заключено ли? Не ви върпете, чакаме, вика, да мине хвалението. Пред Бога ви говоря, чакаме да мине хвалението. А той, а те века дошли някакви мони, там има някакъв състав, християнски състав, нали? И аз го познавам от дете мони. Вика, мони, ела тук да ти покажа нещо. Свърши хвалението. Изведо го, вика, виж тия хора. Казаха, че чакат да мине хвалението, да дойдат на църква. Абе, верно, защо така, бе, брат Петър, бе? Абе, поканиха ни, вика, той може да ми чуе, но говоря това, което той ми каза. Поканиха, вика, в Добрич. Да отидеме, Добрич ли беше, май Добрич. Нали, да ги посетиме там. Обаче, вика, некъде при Демня, ни се чупи, вика, автобус. И не може да, и не ще да тръгне, и не върви, и не може да пали, не пали, какво ли, не прави шофьора, специалисти, и не мърда, и не мърда. И по едно време запали. Тръгнахме ние, и църквата вече свършва. И викаме, съжаляваме, че закъснехме, а хората викат, слава на Бога! Ние се молихме да закъснеете, защото не искаме да ви слушаме хвалението. Това ми го казва Мони. Е, викам, добре, защо не се замислиш малко? Защо не се замислиш? Ма чакай ви, брат Петър, ма кое е това, бе? Нашето хваление, слави Бога, бе. Ма как може да не го харесвате? Той си го харесва, човек. Той си го харесва. И иска да го наложи, нали? Това е положението за старите вярващи, кой ми казал още оня ден по телефона, брат Петре, една певица, брат Петре, нали, минавам по евангелските църкви, само при вас, думите, слушам ги, нали, и пея, като ви пусна и ми слушам, пея заедно с вас. Пея заедно с вас, но ми каза, Панчо, извинай. Кажи му на Панчо да по-тихичко, защото накрая малко, нали, тя като певица, нейният слух е по-такъв. А иначе Бог да го благослови, вика и Панчо, и Христо, Бог да ги благослови. Но трябва да ви кажа, нали, казва, че дисциплината ви, не ми харесва дисциплината. Не, това не е едно мнение и там вика, е написано на стената аз съм път, истината и живота и отдолу пише Исус. Кой Исус? Вика, кой Исус? Аз чувам за Исус Пенчев, че има един Исус Пенчев. Или знаеш ли, че много от ромите носят името Исус? Кой Исус? Бе, напишете Исус Христос, бе. Или пък напишете го както трябва. Господ Исус Христос. Защото цял свет ви за Исус и вика, кой е той? За тия, които не знаят. Господ Исус Христос. Затова нека да внимаваме като пеем, защото ни слушат хората и те искат да чуят думите. Разбирате ли? Така да пеем, че думите да се разбират, да се чуват, то си имат, те са молитви. Тия думи са молитви. А знаете, модерните, сега повтарят едно изречение, 20 пъти го повтарят. И
И така. Но некои брата казват, брат Петре, вие сте друго поколение. Сега това поколение е друго, то си има свои разбиране, в кое, свои вкусове, не им се бъркайте, нека пеят както искат. Важно е да пеят. Добре е да пеят, ама не знам дали е важно как пеят. Важно. Ако излеземе пред президента, аз във Варна, едно момиче пее и се кълче там. Пее, нали? И се кълче. Аз ще танцувам и ще пея пред престола на Бога. Викам, така ли момиченце ще пееш? Така ли ще пееш пред президента? Ако застанеш пред президента на Бога, дали така ще пееш? И затова дисциплината ни куца. Добре, до тука. Нека помниме, че да не се срамуваме и от Словото Му, и от думите Му, а да ги помним, защото са дух и живот. Неговите думи не са само хартия и букви, те са дух, те са живот, когато ги вярвам. Добре, ще се молиме сега. Има две бележки. Дали аз предлагам това момиче, избягва от баща си и майка си, Естир се казва, родителите са вярващи, нали, кръстили са го Естир. И сега е изчезнало, избягало, но аз съм свидетел на такива момичета, на един брат бех му на гости. И си говориме за вярата, за Бога, той беше сам и по едно време се обажда дъщеря му по телефона и той вика, ами може бе, може бе, аз не съм ти изпадал бе, заповядай бе, може. И ми обяснява след това. Обажда ми се, вика дъщеря, татко, мога ли да се върна, да се прибера у дома? Може бе, момиче, заповядай. Аз съм 18 годишна и искам да си имам личен живот. Излизам, почвам работа, излизам на квартира. И излезам ика на квартира. И сега през зимата, аз бех през зимата, да, е замръзнала и казала, татко, обе, не ми стигат парите за парно, не ми стигат за това, мога ли да се върна? Бе, върни се, бе, улича, аз съм те пазил. Не съм те изпалил, бе. Иска да си бъдат самостоятелни. Не е само тя. Това е масово явление. Младежи, момчета, момичета да бъдат самостоятелни. Нека бъдат, ама да си носят кръста. За Ирена Банова за изцерение, за брат Тодор за очите и тялото, вие го знаете, имаше проблеми с захарта, диабета се оправи, но има проблеми с очите и има болки в тялото. Ще молим за него. Димитър Ярчев, молитва за работа и за задължително вероучение в училищата. Той продължава и с право иска децата да учат вероучение, защото колкото и да е, нали, аз знам, че имаше един, имаше конференция, а не знам, като веднага след промените, нали, 89-90-та година, веднагато конференция, вероучение или религия. От религия, нали, и те разбират традиция, а вероучението така нататък. Всички до един, казвам го, аз написах една книга, Духът на Антихриста на конференцията вероучение ни, една брошура и после пастирите. Ти, какво си писали? Това остава за историята. Ама викам, ти какво пис? Какво говори там на конференцията? Ти говори, че не има нужда от вероучение. Еми не има нужда, никъде в България, вика, никъде в Европа не има вероучение. Викам, лъжеш, лъжеш, другарю пастир, лъжеш. Има вероучение в Дания, Норвегия, в Холандия, в Франция, в Гърция, в Кипър, в Ирландия има вероучение. Дори в Дания казват, че
вероучението е на първо место в дипломите на учениците и на студентите. Оценката по вероучение е важна за работодателите. Дали има двойка, дали има тройка по вероучение или отличен. И те преценяват да го вземат на работа. И на тази конференция всички докладчици говорят, че няма нужда от вероучение. Първо, защото нямало достатъчно обучени ученици, такива учители. И как бе, това Богословски тогава беше духовна академия, всяка година изкарва хора, които могат да станат учители по вероучение. Другите казват, понеже учителите ще бъдат атеисти, те вместо на вероучение ще ги научат на безбожие. Така ли е? Нали ще учат това вероучение по Евангелие? Ами аз от дете знам, от дете съм учил вероучение и знам притчата за добрия самарянин. Знам я от детенце. Знам притчата за митъра и фарисейна. Знам тия притчите, те са останали на децата, те са по-такива любознателни и ние вече възрастните по-трудно помни, но те помнат. Така че това Димитър е много прав. Да се учи вероучение. Училищата. Ако искат България да бъде благословен, ама доколко разбирам, Брюксел ще бъде против. Сега съобщиха вчера ли, че Швейцария забранява носене на религиозни символи. Носене на религиозни символи. Кръстчета, други работи се забраняват. Защо? Какво ви пречи кръстчета? Защо? Женева, специално от Женева казаха, в Женева се гласува, нали, закон, забранява се носенето на религиозни символи. Добре, да се молим за вероучение. Добре, кажи, брате. Да се помолим за финансирането на следването ми. Господи, помогна за финансите при следването ми. По-напред, ела ти. Господи, помогна за финансите по време на следването. За финансите? По време на следването? Да. Добре. Бог да промени. Елия. За една жена, която живее в чужбина, българка, Василка. Василка. Открили се и тумор на бъбрека. Тя е майка на наша сестра. И да се молим за покаяние, за вяра, за избавление. Да, Господи, помоги. Защото са я объркали лекарите. И за тебе. За мене и за Теодор нещо пак. Ходи една седмица на детска градина и пак почва да се разбира. Добре ли са, Теодор? Пак. Пак. Ами не знаем с тези детски градини какво става там. Кажи. Преди време имах болки тук в Черозадан. Отново имаш болки. Имах. Имах. Благодаря на Бога, сега няма. Няма ги. Слава на Бога. Врата също го почти мина. Врата също на врата имаш проблеми. Почти мина, молихме се пак. Минало е, минало. Край. Почти е пак. Почти. Слава на Бога. Благодарим. Моля, ако може Бог да ми изцери едно изпотяване, се получи при лека физическа активност, се изпотявам лесно. Не мислих си. Ама при лека физическа активност почвам много да се изпотя и не знам не какво става. И баба ми и майка ми пожелаха да се молим за тях за здраве. Добре, за майка ти Елена. И за брат ти Кирил. Да. За работа на Симеон да се помолиме. За работа на Симеон. Да помол... Ти намери ли си работа? Да. Имаш. Добре, имаш. А от Цецка да ги оценя. Ами, днес сина ми Тони е ходил на изследване, но са открили тумърче на дроба. Той преди, нали, боледуваше, където Бог го направи чудо го изцери. А сега мисля, че още тогава бяха казали, че има нещо остатък. Остатък някакво малко. Да. И понеже го беше заболяло, имаше болки преди 2 месеца и сега викам един лекар, та чак днес е ходил,
и, и каза да се молиме за това. На, на друга му се открили тумурче, което са казали, че важното е да не расте. Демек, че не е голямо. Да не расте. Обаче сега ще му вземат кръв, за да видят в четвъртъка точно какво е. Превключвах, ще се молиме. Абе, за Имела, знае ли някой нещо за нея, за Имела? Не. Ръцете ни се подуват. Много и са подути ръцете. Некой ми каза от телефона. Яворе. Сестра Боримира, тя е влезла в болница. Боримира? Да, за нейното сърце. Така и сърце. Високо, да, кръв. Добре. Бог да им помогне. И за моя брат Борян има непоносимост към много храни в, в червата и стомаха и се храни трудно. Той е от Пловдив. Бог да му прости и, и да го изцели. Амин. Емилия. Аз първо искам да благодаря на Бога, да, че си загубих личната карта и по чуден начин си я намерих. По чуден начин. А намерих, да. Да, на улицата съм я намерих. Еми, пожалуй. Да, върнах в едно кафе. Господ е помогна. Да, и да се помолим за краката, че го да, краката. А, краката. Радостинка. И за Имела да се помолим в болница. В болница? Имела. Имела, да, да, аз сега писах за Имела. Каза, че има проблеми с ръцете, той, да, да, нали, в болница. А, кажи сега, сестро, извинявай, че то... Не, нищо. Ами, за мен да се помолим от две седмици, аз съм с високо кръвно. Високо кръвно? Да. Де, много добре. Даже благодаря, кога сега от две седмици, не знам, не ще съм отворила вратата на... Да се помолим, е. И за целият дом. Господ да помага. Да. Днеска там ми преключах телевизора и това Мермерски, ами аз не го знам, ама обажда се някой там по телефона и вика, има, нали, такива образования, нещо. Той вика, ами трябва да видя в книгите какво пише там, сега не мога ти отговор. Какво ще направи Мермерски с образование? Да. Нищо. Кажи. Той не е лекар. От дълги години имах немощ и Бог ме освободи тази неделя Божия. Бог те освободи? Да, от немощ. Ано на Бога. Друг има ли на прослави Бога? Да се молим, че нещо ще се чувствам жадна нещо. Добре, но това да ми освободи Господи. Панчо, ти има индигнали. И преди около седмица ми се откри, че имам някакво образование в единия синус и този... Панчо, ще извинаш? Да. И само два-три дни по-късно се... понеже имаше този лекар, който ми... който се разпореди там да направим, да направим скенер и всичко, да, и, се показва, че има някакво образование, което може да се установи дали не е канцерогенно, такова, дали не е ранено след операция. Но два-три дни по-късно друг специалист каза, че установи, че е напълно безобидно и дори в известен смисъл нормално там след. И каза, изключваме всякакви. Изключваме всякакви. Да, добре. Въпросът на кого ще подразбира? Ами, операции. Ами, те така са. Лекарите трябва да внимават с тези операции, защото повечето щом те хванат и трябва да оперираме. Знаете защо казвам. Да се помолим за Васил, защото преди да са го вкарат в биопсия, е получил инсулт, но Розария ми каза в събота, че се е почти възстановил, само на едната ръка има леко изтръпване,
И понеже биопсията се прави с анестезия, по-рано от един месец не може да бъде направена, понеже според може мене, да се получи пак инсулт. Според мен Господ го прави това, за да не, да не го оперират. Да. Защото резнат ли го на панкреаса, не знам, само Бог може да го помогне. Черният дроб може би ще прави. Само Бог може да го помогне. И може би Господ допусна този инсулт, за да, а те беха в петък, вчера трябваше да му правят, да му взимат биопсия. В ВМА в момента се намира, тя идва в събота, това ми казва, да, на мен добре, е лично. Добре, но ще молим за Васил Господ да, да се прослави, ради. И още нещо искам да кажа, да прославя Бога. В петък бях на едно търговско изложение и си върва, гледам щандовете и на едно место се заговорихме с една жена от Стрелча. И тя прояви интерес, стана въпрос за Бога и дадах мирния договор и въпреки това, че се правеше на високо или интелектуална и казваше, ама аз не мога да проста, не мога да, да приема така да проста лесно, ама викам, простете, какъв е проблема? Няма как да не простите, защото ако вие не простите, Бог няма Бог да ви прощава. Опитваше се да каже нещо, но прие мирния договор с радост. И каза, вика, моите приятелки, всичките четат Библията, вика ми, вие отворете, четете, но мирния договор, вика, може да ви излекува дори от рак, ако приемете всичко. Ако от сърце, зато има вече такива случаи. Благодаря на Бога. Бехме преди болен рак на простатата, учен човек, много чел, много знае, и така. А като толкова много сте прочели Библията, прочели... О, Библията отдавна я прочете. Той я прочел, веднъж и как. И за него му беше как да проста на некои, който ми прави номера и въпреки това трябва му простиш. Искаш ли да оздравееш? И трябва му простиш. Иначе няма да оздравееш. Е как? Еми така. Обаче, понеже много е чел миличкият, пълна къщата му с окултна, каква ли не, обаче слава Богу, благодариме на него и на сина му, че изсвърлиха всичко от дома. Изсвърли, та Дан Браун, та не знам кой, та Ванга, та Данов, та не, какви ли не, събирали чел човека много, много чел и сега на това редиха, ако искате да оздоровете всичко, да трябва. Изпърлите, чистете, нямам нищо против. Да. Това е втори човек, където намираме като влезем и казваме, чистете къщата и те се веднага се съгласяват. И първия беше Алекс, едно момченце, което днеска се обадиха, детето е много добре, съвършено здраво, ходи си вече на училище. Обаче родителите, като им казахме, изпърлите тия буклуци, как му е, ние християни, християни сме. Ма ние ходиме на Евангелие. И как Дан Браво ще четете вие? Изсвърлите ги тия боклуци, това е богохулство. Кажи, брат, Юрий. Аз искам също да благодаря на Господ за страхотния вътрешен мир, който ми дава, защото имам нужда от него. Искам просто да благодаря на Господ, че ми дава страхотен вътрешен мир. Амин. Мир. Мир, мир, да. Вътрешен мир. Вътрешен мир. Това е много неясно. Е, много е важно. Вътрешния мир идва като се помирим с Бога. Нали? Мир с Бога, ето. Мирен договор, прочитай го, ради и извинай, че те забавихме. Ти дига шаркава, казвай. Много искам да благодаря Бога. Много дава, трябваш да направя това. Още преди две години, ако си спомниш, бяхме дала тук нужда да се молиш на, за нашия пастор от Гърция, да, който беше болен от рак. На белите дробове, мисля, че беше последно. Бях му дал мирния договор, вярвам, че той го прие, но усетих така, че той не искаше да, да го изцели Бог, понеже беше изморил и искаше да го прибере Бог. И той Бог го прибра. Как знам ли ми, понеже след последствие бях сънувах, че понеже неговата жена имаше проблем така малко с духовния свят, беше мъртва. Духовно. И
сънувах, бях го сънувал, че в една съдебна зала и той съдеше жена си. Да. И казва, тя беше на подсъдимата скамейка, и той съдията отреща и казва, невинна си. И там, нали, само това, ма, вярвам, че е спасен, нали, че... Невинна. Да, да. И той, нали, жена му, отблагодаря на вашите молитви, тук вярвам, че има голяма, нали, сила. Да, да. И друго, просто служение на майка ми, има Бог в очите, продължава. И трето, последно, понеже стана въпрос за традициите, нали, за религията, да. В гръцкия превод много точно ясно, апостол Павел някъде си към посланията си казва, а вашите традиции да са всеки християнин, да, който нарича себе си християнин, да бъде новороден от духа. Нали, фактически те традиции и религия малко се схожда тия работа, тая дума се схожда. Но фактически вашата религия е да бъде християнина, основно ли казано, да бъде роден от духа. Която религия, нали, казва, че християнина трябва да е духа? Ами вашата религия, да бъдем водени от Святия Дух. Не, искам да кажа, че фактически споменава тая дума религия, нали, много хора днес по време казват, не щем религия, нали, като... Ама има много религии, нали, говорим. Има религия и религия. Има фалшиви религии. Има религии, които говорят за прераждане. Това не е връзка с Бога. Това е връзка с бесове. Не, става просто за Евангелска. Да, самата дума, да. Казва, че няма религия. Нищо има религия, ама как да ще... Ами ви сега, това, което, нали, говорим, че религията е опиум на народите, това е мнението на атеистите и за съжаление и пастирите отхвърлят религията и казват, ние не сме религиозни. Т.е. нямаме връзка с Бога и те са прави. Те нямат връзка с Бога. Да. Но има част от пастирите, нямат връзка с Бога. Те не са религиозни. Кои са религиозни? Ние, които имат директна връзка с Бога. Те са религиозни. Нали, водени от Святия Дух. Ръководени от Святия Дух. Движени от Святия Дух. Ако живееме Духом, тогава кръвта на Сина му Исуса ни очиства от всеки грех. А ако живеем по плът, няма да ни очисти. Това тук е грешка на... Гледах някакъв такъв протект, какъв беше тук за някакъв... за кандидати за богословското... Не тук това православното, ами това... Университета. В университета. Не университета, бе, на евангелския... Библейски институт. А, той има в университета, има библейски институт. Точка номер една, не, една точка имаше там. Римляните 1.8. Това е 8.1. Знаете, какво казвате? Че ние уповаваме на какво? На това, че в Христа Исуса няма никакво осъждение. В Христа Исуса няма никакво осъждение. И това се цитира от маса хора. И на мен и мой приятел и тук от Зъбчет. Мен не ме интересува нищо, в Христа Исуса няма осъждение. Аз уповавам на Римляните 8.1. Викам, брат ми, ама, прочети 8.2. 8.2 пише, няма никакво осъждение за ония, които живеят духом и ходят по дух, а не по плът. И ако ти си ходиш по плът, ще има осъждение, брат. Това е положение. Аз уповавам. Пак си уповавай, ама виж дали ходиш по дух или по плът. Ами да се изправим. Слава да бъде на името Ти, Господи, благодариме Ти за тая вечер, благодариме Ти за Словото. Помогни ни, Господи, да си носим кръста и да не роптаеме. Помогни ни да не правиме сметки,
човешки и да не загубиме вечния живот, за да можеме да бъдеме при Тебе и да гледаме Твоята слава. Аз Ти благодаря за това видение. Само един миг Те видях на амвона в каква слава си, а в небето ние не можем да си представиме, само четеме това, което апостол Павел пише. Око не е видяло, око не е чуло, на човек на ум не е дохождало това, което Бог е приготвил за уния, които го обичат. Ти знаеш, че Те обичаме, Господи. И ние ще кажем като апостол Петър. Ти всичко знаеш, Господи. Ти знаеш, че Те обичаме и сме забрани в Твоето име. И сме дошли тук, за да Ти благодариме. И аз Ти благодаря, Господи, за изцелението, което ми подари, за нормализиране на пулса, за нормализиране на кръвното. Благодаря Ти, Господи, защото знам, че това е от Теб. Благодаря Ти. Моля Те, Господи, да благослови всички мои братя, които и сестри, които са се помолили за моето изцеление. Благодаря Ти, Господи. Ние Ти благодариме и за храната, за облеклото, за въздуха, за водата. Благодариме Ти за свободата, която имаме да се събираме, защото има държави, където ги преследват, взривяват църквите им. Молиме Те, Боже, да благословиш нашите управници, да продължават да бъдат толерантни към вярващите. Молиме Те, Господи, за вероучение в България. Молиме Те да вразумиш управниците ни, да разберат, че е много важно това вероучение за децата. Много от децата имат проблеми с психиката. Много от децата са изнервени. Ние Те молиме, Господи, да се въведе това вероучение, защото чухме от учителите за ония деца, които учат вероучение, и техните думи беха: душичките им са други, съвсем други са децата, които учат вероучение. Молиме Те, Господи, Ти да подействаш на големи и малки, на началници, министри, на депутати, да се опомнят и да свестят, че това е най-необходимото в момента за децата на България. Молиме Те за брат Димитър, да помислиш за подходяща работа. Молиме Те, Господи, за Ирена Бонева, за изцеление. Молиме Те за брат Тодор, който беше между нас, нашия брат Тодор. Благодариме Ти, че Ти го изцери от диабет. Сега той има проблеми с тялото, има някакви заболяване. Ние не знаеме, той знае и очите, и цери го, и възстанови го. Молиме Те, Господи, за всички тия брати и сестри, които вдигнаха ръце с техните нужди, Ти ги знаеш по-отделно. Ти всичко знаеш, молиме Те да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и да изцериш всички нас, които имаме най-различни проблеми, духовни, душевни и телесни. Молиме Те за сестра Оремира, която е в болницата, да промислиш и да й цариш, за Васил, който също е в болница. Аз вярвам, че Ти допусна този временен инсулт. Сега той се възстановява, има само малко и говора му се възстанови, и ръцете му остана малко в едната ръка, и Ти го държиш, за да не го сложат на химиотерапия, за да го ликвидират. Ние Те молиме, Господи, да изцериш Васил, амин, да го върнеш на сестра Розалия и на Кристина. Молиме Те да му простиш всички грехове, неправди, беззакония, амин, и престъпления, ако е извършил. Господи, Ти ми откри, че той не е простил на един човек, и затова Те моля да му дадеш сили да му прости, амин, за да може да действа Божия Дух. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, сега мини от глава на глава, души на истината, посети ни отгоре свише, изпълни ни със силата си, Душе Святи, с
Алелуја! Слава да бъде името ти! Спълвай ни със силата си! Изгарай всичко това, което не ти е угодно! Изцерявай телата ни, изцерявай душите ни, изцерявай духовете ни, изцерявай домовете ни, изцерявай роднините ни, близките ни! Господи, смили се за всички нас! Молиме те, Господи, за Димитър и Божидар, на сестра Динка, внуците, и цари ги, спаси ги. Молиме те, Господи, за сестра Мара, за Симона, за работа. Молиме те и за други, които са без работа. Молиме те за брата там, за университета да се промисли, за може да си плати вноската, за да може да следва и да продължава, да учи. Господи, милост за всеки един от нас. Мини през нас, Душе Святи, изпълвай ни с присъствието си, молиме те за Твоя, за дарбите на Духа. Молиме те, Господи Исусе Христе, да осъзнаеме Твоето присъствие в нашите събрания и да бъдеме, както това дете каза, да бъдеме слуги пред Тебе и да изпълняваме това, което Ти каза на апостолите и когато извършите всичко това, и царите болни, и очистите прокажени, и възкресите мъртви, казвайте, ние сме недостойни слуги на Господа. И такива сме. Слава да бъде на името. Алилуя, слава да бъде на името Ти. Господи, благослови ни. Господи, изцери ни. Господи, помилвай ни. Слава да бъде на името Ти. Мир и радост дай в душите ни, Господи, слава Тебе. Молиме Те за сестра Емилия, за изцеление на краката й. Молиме Те за децата й, за синовете й. Молиме Те за близките и роднините ни, които са далече от Те, привличай ги. Молиме Те, Господи, за сестра Иванка, укрепи здравето и силите й и за брат Ради. Молиме Те, Господи, за малката Бойка, пази я от лъжи сестри, да не я въртат и лъжат. Изцери нейното тяло. Помилвай, Господи, сестра Полина и Димитър, сестра Пенка. Помилвай, Господи, целият дом, брат и баща и племенника й. Молиме Те за сестра Йоанна, за Кирил, пази го, Кирил, от всякакво зло. Молиме Те за брат Панталей, за пълно, съвършено и царение, да се махне това образование. Господи, помилвай ни, благослови ни, ръководи ни, пази ни, помагай ни. Молиме Те, Господи, да опази църквата си. Ние знаеме, че Ти с власт и сила стоиш. Благодариме Ти, Господи, че ни откриваш много неща. Ето Ти откри на мен, на Панчо и на една сестра, че в нашите събрания идват хора с нечисти намерения. Вещици, трима души, които ще пострадат, а Ти не желаеш да погине нито една душа, и ние те молиме тези хора да ги докараш до покаяние. Амин. Да им покажеш на сън в нощно видение какво ги чака в огненото езеро, ако не спрат с гнусотиите си. Господи, докарай ги до покаяние. Благослови нашите управници и им дай, Господи, да се погрижат, повечко да се грижат за този народ. Амин. Молиме Те, да благословиш учители, да благословиш войници, да благословиш ония, които пътуват по пътищата, за ония, които пътуват по въздуха, по морето. Молиме Те, Господи, благодариме Ти, че при големите задръстване и катастрофи на Тракия нямаше, имаше 40 ранени, но нямаше нито един убит. Молиме Те за напред. Ето, на Струма има един убит, но той е точно това, който е изкочил да ги спасява. Ние те молиме и за бъдещите катастрофи, каквото и да струва колите, да стават и на ламарини, и на кой да става, да няма жертви, да няма и тежко ранени. Господи, да не загиват хора по пътищата.
Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, Свята Тројца, и дай Господи, християните в България да си помагаме, да се обичаме, да не се хапаме едни други, да не проповядваме едни срещу други, но да си помагаме с мир и любов. И нека Господи Твоя Дух да ни води към истината, към живота. Благослови Симеон и му подари, Господи, смирение и всички други. Молиме Те за това, момиче Естир, да дойде на себе си и да се върне при родителите. Нейните родители са вярващи и благословени. Това дете е избягало от дома си, да се свести и да се молиме Те, Господи, за синовете на нашите сестри и братя, за дъщерите на нашите сестри и братя, които са излезнали и напуснали домовете си, и за ония, които са по целия свят пръснати, 2,5 милиона, а може би и некои честават, че общо има около 5 милиона българи по целия свят. Ние Те молиме там, където са, да ги пазиш и да им помагаш. Амин. Бъди се с тях и ръководи ги, слава да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни, да се молиме, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един осъществен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нашето човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святи и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Дух Святи, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме, и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Какво казах началото на молитвата: Господи, знаеш, че Те обичаме. Да. Чувам, не всички. Това е много... Ама Ти после го каза, че църквата идва от това парка. Не се чува. Брат Петър се моли: Господи, знаеш, че Те обичаме. И аз чувам глас. Не всички. И после той молитва да спомена там, че има хора в църквата, които пречат, ама това го забрави. Еми, дават се три откровения, че има и магиотите ми на това, Господ да ги докара до покаяние.
Ние може да извикаме, нали, Господ да предаде телата им на Сатана да спасат душите им, но това ще стане в крайна сметка, ако не се покаяне. И понеже заговори в събота, брат Димитър, аз така нещо ме позволя да го питам, той често казва, че в църквата идват няколко категории хора. Идват хора, които да се видят, да си поговорят, не са се виждали отдавна. Идват хора за хляба и рибата. Тук съм и аз. Некои път съм идвал за такива материални нужди. Не това... само материални, за изцеление, нали, да учени са там да здраве. Идват хора, които да пречат, ти си ги се навидал, които роптат там мърморят в Канадата. Идват хора заради Господа, да научат нещо, да прославят Господа. Да се срещнат. Тия четири съм ги, ще го питам да няма друга група. Управници. Господи, благослови управниците. Не мога да ги благословя. Това чувам, това казвам. Защото аз като кажа, че имам свое мнение, всички рипат, викат, не, Божето мнение, твоето не е важно. Аз имам видение... Момент само, не съм свършил. Който е за благословение? Просто управниците се нуждаят от покаяние. Защото антихристи, които са служители на дявола, аз не виждам как могат да дадат вероучение, ако Господ... Не знам, просто не знам. Ако Господ им предизна. А, ти знаеш как. Сега, за Васил. Давам му шанс. Това чух. А в събота ли беше? Преди събота чух. Топчо, в събота беше. Сестра Роза беше там. Чувам така. Да извика от сърце към мен. И човека е казал, нали, да го посетим там, да се молим за него, иска да се молим. Но Бог иска от сърце, защото работата е много сериозна. Той е разбира от медицина, знае какво значи рак на панкреаса. И само Бог. Само Бог може да ни цари, но може. Защото първият път, когато се молихме, той се подобри, започва да се храни и решиха биопсия в петък. Оп, получи инсулт, за да не може да отиде на биопсия. Аз разбирам, че Бог го допусна. Да. Защото там на биопсията ще го стоят на химиотерапия и ще го ликвидират. Разберете го това. В България 1,6% десети са изцерени от химиотерапия. 1% на 100. В Америка са 2,5. В Австралия са 3. 3% изцерени от химиотерапия. А това не се казва никъде. И сложностите там, а тия, които са изцерени 2%, не са ги изцерили химиотерапията. Тъй Бог ги е изцерил. И те си ги отчитат, че са изцерени по-плод. Защото познавам такъв човек, нали, наш брат, който беше, казвал съм, имаше рак на ортата и беше на химиотерапия. И вече загиваше. И като отидахме, молихме се за него и той се изправи оздравява. Те си го отчитат, че е изцерен от химиотерапия. Излиза и това е верно, по твоите думи, че в Америка са два пъти повече вярващите, отколкото в Австралия. А в Австралия три пъти повече. И сигурно са три пъти повече. Вярвайте, а по. Ама какви са тия 3% на това? А между другото, това го читал нашия там специалист по онкология, професор Чавдар Орал. Между другото, химиотерапията е причина 7% от лекуваните да бъдат отровени от химиотерапия. И това го казва в интернет професор Чавдар Орал. Специалист точно. Той е физик, но имат едно сдружение с един доктор и там лекуват, се опитват да лекуват рак с високи дози инсулин. Лъчезар. Да, да, знам, до това го пише за инсулин. Но няма да стане това професор ще да го знам. Рака е демон. Рака е демон, той не може. Ни мерски дни, той е сега някаква билка, и питаше някой, да беше видим някаква билка. Това билка, демон с билка. С билка ще го говорим, или си ми кажеш. Млади учени са измислили някакви нови молекули, които пак атакуват ракови клетки. Прощай за момент, защото сестра Гинка бърза да
Да. Значи за нея чувам. Така. Защо не представя и снаха си с другите близки? Защо не представя и снаха си с другите близки? Това чувам това казвам. Ти каза да се молят, че има проблеми, се молят. Е, да, ама тя дали иска? Не знам. Тя иска ли да се молим? Снаха. Питай. Ама искаш ли да... Питай снаха си, искаш ли да се молим за тебе? Тя, когато има проблеми в живота си, тя ми казва, моля ти, моли се утре за мен, защото имам проблеми. Аз не се интересувам какъв е, нищо, що ми се моля. Аз се радвам, когато ми казва, нали, че иска да се моли за мен. Ами Бог ми допуска проблемите, за да ги накара да съгласат да се молим. Това е на всичките ни роднини. И последно, като се молихме за тебе, това беше не миналата, по-миналата събота, не знам да си го казвам, сега ми се припомни. Аз не съм жесток, но съм Господ строг. Точка. Но съм Господ строг. Строг. За Естир една яхта се движи във водоем. Бяла яхта. Ами дами Боже, това според мен е семейството, те са вярващи, ама тя дали отишла при вярващи. Така, за брат Димитър Ярчев, за работа и за въвеждане на вероучение. Виждам една полицейска кола и според мен е моето така разбиране, че то ми иска да въведе закона, му се дава право да опита. И той по някакъв начин да се включи активно, за да бъде въведено вероучението. Така. За Василка с тумор на бъбрек. За Симеон. За работа виждам един мъж, кара каруца. Не знам какво ще рече. Е, точно каруца, няма сигурно да работи, но нещо по превозите да е. Превоз. Така, за тебе виждам, че си се качил на върха на планината, вдигнал си ръце към небесата и се молиш. Понеже се молиш, нали, тук за много нужди, за нас и въобще, и всичко това в един съвкупен образ е така си дигнал ръце и се молиш към небето, но си на върха на планината, на най-високото място. Имах един сън, че отивам на църква, ама не е боли, ме глава някаква друга църква. И църквата, знаете ли какво правят? И играят матч. Утре се играе матч. И аз викам, аз не съм тръгвал на матч. И до църквата един-два планина. Тръгваш нагоре, катерата нагоре и скачат се на върха. И там гледам един алфан свещеник с сина, не знам какво означава. Обаче на върха горе една локва. Свещеника носи една торба и сипа нещо в локвата и каза: от това сте, от това сте произлезли, тук ви е да. Не знам какво означава. От това сте произлезли, тук ви е да. И това беше. Ами не знам, не съм стигнал това към, но се катера. Лека, но не ми харесва играта на матч. Какво значи матч? Какво означава църквата да се играе матч? И има два отбора. И те са един срещу друг. Или има двама души, или има привързани. Нали? Какъвто и мързане. Значи вътре има църквите разцеплени. И това се направи умишлено. Пастира е примерно агент на държавна сигурност. Половината са срещу него, другата половина го защищава. А това се прави обичнено.
Какво ще да, ние какво трябва да направим, дори да е агент на държавното. И мен ме е предавал. Аз знам, че много хора са писали доноси против мен. Какво да направим? Господи, прости, те не знаят какво са правили. Те не знаят, те не знаят, майор, какво ми казвам да. Не можеш да си представиш колко народ пишат против теб. Обаче единия пише едно, а другия пише съвсем обратно. Единия пише едно за мене, че съм такъв, а другия пише съм обратно. И той вика, аз не мога да разбера истина. Е, какво да правя на тия хора? Господи, прости им, защото не знаят какво правят. Или както каза там след убиването бяхме с Стефан Камен, той какво каза? Не зачитай, той е да. И затова, ако научите, че има човек такъв, е пастир, е интересатър, е друга, е, Господи, не му зачитай той. Защото Бог ще те за ето, писали са против мене, аз съм лип и зад, нали, благодаря на Бога. 84 години. А тия дете пишеха против мен, ги няма. Аз не се радвам. Ама само казвам, прости им, Господи. Не знаят. Не знаят какво правят. Има хора, които идват на Болина Ливада и аз знам, Господ ми открил, че те са информатори, били информатори за държавна сигурност и миналата събота му казах. Информатори на майор Илиев. Да знаят, че Господ ги вижда и той ги знае. А те си идват там между нас. Има едно предаване документите на един разследващ журналист, който казва, че българските служби, независимо какви са, са изключително зле подготвени. Не само в България, но и тия, които са навънка, са толкова неподготвени, че затова за него са писали единия едно, пък другия друго. Те изобщо не знаят как да го изразят, какво да направят. И изобщо... Панчо, давай нататък. Така. За тази сестра Василка виждам оръдие. За имейла... Оръдие вижда за Василка. Да, какво са? Не знам какво да правя. Дали известно да има? Ако има оръдие, нали може да е вестно? Ама не е гръмно. Ама гръмно ли? Не е гръмно. Ще има... Ще научиш нещо. За имейла... За имейла виждам Мики Маус, не знам какво ще рече. Мики Маус. Мики Маус. Нещо да не се залъгва, ясно. Нещо да не се залъгва, так виждам. За управниците. Виждам една мишка се храни. Какво ще рече, не ми е много ясно. Никак, ни храниц. Какво прави мишката? Произвежда ли? Не, тя само една. Това е пакости. Само прави пакости, да. Така, за Боримира. Виждам метроном работя. Знаете, че метронома тик-така равномерно, което значи, че сърцето трябва да и се оправи. Ще се оправи време. За Васил. Значи виждам опакован пакет, вързан с панделка. Някакъв подарък, предполагам. Някакъв подарък за Васил. Ай Боже да е здраве и целият. Така, за Димитър и за Божидар. На сестра Гинка. Виждам предното стъкло на автомобил и чистачките работят. Господ работи чисти нещо за те. За сестра Иванка. Виждам, че както е седнала, държи запалена свеща. А, добре. Да свети стръгна. За брат Пантелей. Го виждам облечен в черна роба, с шапка, с пискюл. Това са такива абсолвентски униформи, когато завършат студентите, обикновено така ходят облечен. Нещо трябва да... И завършим е богословие и вече трябва да почне някаква работа.
Така. Пет месеца не съм го чувала вече или не го и чувам. Лани по него чувах един път в месеца. Сега вече. За християните българи по света виждам една картата на географска карта и България нарисувана на географската карта. Очертани границите на България. Да помнят България. Да. Да не забравят родина. А за християните да си помагат, виждам една разорана земя и ти сякаш хвърляш семе в разораните синори. Ами за да си помагаме, трябва да работим. Като стоиме безработни, кой каквото може, където може, трябва да се работи, защото, как каза Господ, идете по целия свят, проповядвайте Евангелието на всяка тварь. Кой колко може. Брат Антонио. За вероучението, един лук, брат Петре, лук. Поръба на... На кирпин. Така минава, слиза и пак. И от лука съвсем така лека струйка вода. Дъжд не видях да върне, но по лука се стича. Вече има малко. Малко вода, така църцори по лука. И затова момиче е стир, момиче ли е жена ми е? Един прозорец. Аз съм отвънка и гледам, не знам. И прозорецът се счупва. И виждам, че точно както е прозорецът счупения, отгоре един фенер такъв стои. Нали, за осветление обаче фенера не светеше. Нали, закачен над прозорец един висящ фенер не светеше. Там където е отишъл, този, който е подмамил, явно не свети. А нали, родителите са вярващи и той вярващ. И това е някакъв мъж е вярващ, обаче доколко разбрах, това, който ми се обадиха да се молим за нея, че той я бия. Нали, те още не са се ожени. И той я пие редовно и си ходи на църква и нали, Господи, прости ми, днеска на бих жена си. Нали, така ли трябва? И явно това фенер означава, че той се прави на християн. Обаче, оня път не се молихме за тая женица, за този американец Ричард, дето му е дала 7000 лева. Как ще му даде 7000, ама той обеща, че ме води в Америка. Той мога да обеща много и духнал американец и ние сега се молиме. Господи, върни пари да се свести, да се опомни да и върне пари. Така и това момиче, 18 годишна е, отишла е при него. Без благословение на баща и... Някой си я стиж. Какво ще стане? Тя е съученичка на сина ми, аз се познавам. Не знаят какво правят. Ако е тя. Кой е Тончо? Кво прави? Имаш? Също не знам. Но от тази стир да не е с ученичката на сина ми. Тя в консерваторията ли учи? В музикалната? Какво? Естир в музикалната ли консерватория учи? Естир е с ученичка на моя син. Какво е? Тя да каква е? Ученичка на нейния син. Съученичка на нейния син. 18 годишна ли? На 20, не на 18. Не, но може да не е същата. Аз за това питам дали знаете какво да ти за нея. Аз само това знам, че е на 18 години. А не на 20. Ема, може и другия стир, нали знаеш, нема един. Да. Пропусти, добрям то да помоли, да питам тебе, да се отглежда някаква има млечна гъба в кефир, това окулто ли? Не, окулто, ама е пак
да разчиташ на нещо, което... Това е, може и окултно да е, защото трябва да храни тази гъба, да изсипа млеко, пресно млеко. Тя се размножава. Не може да разчиташ ни на никакви гъби. Бе. Е, тая, дето Валентина, дето си отиде, тя искаше да ги купуваме такива гъби. Викам, тия гъби не могат ти помогна да е момиче. Абе, покай се, извърли тия книги тук за просперитета. Нали четахме какви глупости пишат тия. И как може тия хора, учени, нали това не са младежи, да им верват, заповядвам на просперитета да мине пред Вселената и да ми донесе тук 3000 евро. Как ще донесе просперитет? Пълни глупости. И иска кефир. И кефира да и цари, ама нема да и цари. Така че кажи му, отидах в Поморето, там не помня кой град беше, не се върли, църквата, и там един брат казва, брат Петре, искам да те попитам нещо. Абе тук всички жени, тук в нашата църква отглеждат, вика някаква гъба. И тая гъба била чудотворна и лекувала всички болести. Да, да, да. И те почнаха да се смеят сестрите, ама викам, сестри, вие вярвате ли, че тая гъба лекува всички болести? Еми така казаха. Ами тогава да затворим всички болници, тук и България да отглеждаме. Това кефири, нали видя тази слабичката, нали видяхте дето дойде, бе я накарах да си свали шала, кожа и кости, Юлия ли се казваш? Да. Кожа и кости, тя пие само кефир и е станала кожа и кости и не може да яде нищо. И казах сега, вземи си едно пиле. Нарежи го. Тя не може да яде вече. Каквото пипне, капне всичко повърху. Даври, даври, даври и почва от бульона. И после се обади, каза по шако, малко пиво и шко да яде. По мъничко. Ето кефира я докарал до там. Защото е вярвала, че кефира ще и цари от всички боли. Но сега пак се оплаква. Той Томи ми се обади, защото тя ходи там вече. Оплаква се от стомашки проблеми, стомашки болести. Но, отидахме там, книги за изфърляни, казвам, изфърли тия книги. Трябва да ги прочета и тогава. Еми, чети си ги и ние си отидем. Изфърли тия книги, това са окултни книги, изфърли ги от дома. И сега боли корема, и какво да правим? Смирение. Какво значи смирение? Свети Василий майчика. Онзи човек е смирен, който е послушен на Божието Слово. Той, който не е послушен на Словото, колкото и да се прави на смирен, не е смирен. Добре, да се молим. Господи, за тия, които не ги споменахме сега, моля те, ти да ги поменеш. Амин. В Твоето царство, уния, които са отдалечили от Тебе, привлечи ги към себе си. Молим Те, Господи, бъди милостив към нас. Дръжни близко до себе си, да не се отклониме нито наляво, нито надясно. Ето за Твоя брат Тодор. Освободи го. Той се надява на кефир. Сигурно търси и други билки. Помогни му с цялото си сърце да се обърне към Тебе. Амин. Към Тебе, Господи, защото Ти си извора на живота и Ти си мощен и силен. Да го и цариш от всяка болест и от всяка немощ. Помилвай ни, благослови ни и цари ни. Молиме Те за малкия Теодор. Молиме Те за Елия и царището е на тъждеза. Молиме Те за всички нас, Господи, да си отидеме живи и здрави сега и подари ни мирен и здравословен сън. И говори ни на сън, изобличавай ни, Господи, насърчавай ни, царявай ни, слава да бъде името Ти. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. Домовете ни. Амин. Родовете ни. Амин. Църквите ни. Амин. Църквата на Господ Исус Христос. Амин. В България и в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.